Мис България Наталия Гуркова, юрист, майка на 2 деца, модел и бизнес дама. Наталия Гуркова ще разговаря с именити наши съвременници в най-новият медиен проект на България «Те са». Кои сме ние? Откъде идваме и на къде отиваме? Защо сме тук и сега? Идвали ли сме преди на този свят и дали отново ще се завърнем? И какъв е смисълът от това да обичаме и да мразим? Да защитаваме и предаваме, да купуваме и продаваме, да аплодираме и да ни аплодират. Любов, приятелство, партньорство, секс, пари, кариера, слава примамват душите ни в незнайни за нас посоки. Верни ориентири в тези пътища са тези от нас, които, преодолявайки всичко, най-вече себе си, са достигнали до върхове видими и от най-дълбоките бездни. Тяхната светлина води нашето поколение, а се надяваме, чрез интервютата, които ще направим с тях, да съхраним и предадем мъдростта им на тези, които идват след нас. Сигурни сме, в ерата на Водолея, знанието и опитът са достъпни до всички, независимо от социалното им положение, религиозна принадлежност, пол и възраст. Затова избрахме най-свободната среда за разпространение на нашия проект. Не телевизия, а социалните мрежи и интернет портали. Чрез интернет те са ви прави съпричастни на мъдростта на успелите. Споделяме я с радост, защото, както са казали учителите, ако една свещ запали друга свещ, то тя няма да загуби от светлината си, а ще отслаби мрака. Логично, първият брой на нашия проект е за корените ни, за нашето велико минало. Представяме ви най-първата европейска култура. Тази, която нашите праотци са създали тук, в земите на днешна България. Средиземноморието – люлката на човешката цивилизация. На изток – клиновидното писмо на Шумер. На юг – пирамидите на Египет. На север – златото на най-древната човешка култура, позната до днес. За високото културно равнище на народа, населявал европейският югоизток, в хилядолетията преди Христа говорят научните факти. Най-безспорният от които е Варненското златно съкровище, създадено през 5-то хилядолетие преди Христа, много преди народите на Месопотамия и Египет да започнат да обработват злато. Първите европейци, живели тук, са ни оставили като наследство най-големия и богат некропол на континента. Върху 10 000 квадратни метра археолозите намират 300 гроба, в които е било положено над 6 кг 23 каратово злато. Врачанският археологически музей съхранява третото доказателство за високото културно равнище на най-древните европейци – глинена плочка с писмени знаци от село Градешница. Датирана от средата на 4-то хилядолетие преди Христа, тя е еднаква по време с клинописа от глинените плочки на Месопотамия.
Подобна плочка е открита и в земите на днешния град Кърджали. Тя е изложена в местния археологически музей. Безспорен факт за напредналата култура на Балканите е и глиненият печат от Караново. Със столетия по-стар от подобните печати, открити на остров Крит, той е в някаква степен техен първообраз. Могилата край Караново, в която е открит печатът, е обитавана хиляди години, като тук са живели над 240 поколения. Карановата могила е описана във всички учебници по археология в света. Показаните археологически находки доказват ясно, че народът, населявал в древността Балканите, е играел водеща роля не само за териториите на Европа, но и за света. Всъщност, в писмен вид, траките са споменати за първи път именно от Омир в епоса му Илиада. Заедно с тях е и царят им Резус, синът Еонеев. Сам аз му зърнах конете, грамадни и много красиви. Те са по-бели от сняг и препускат подобно на вятър. В злато и светло сребро му блести колесницата нова. Има и златни огромни доспехи за чудо и приказ. Не подобава на смъртни да носят такива доспехи, а съвършенно подхождат те на боговете безсмъртни. Омир не само споменава траките, но и не крие своето възхищение от техните коне, колесници и оръжия в битката им за Троя. Според някои учени, сред тях съм и аз, траките са най-старото население, което се е появило на Балканския полуостров и българските земи. През хилядолетия след тяхната поява тук са се появявали други населения, други племена и народи, предимно от север и североизток. Тракийските династии владеели огромни територии. От Егейското крайбрежие на юг до Карпатите на север. От Черноморието и двуречието Днепър-Днестър на изток до перпендикуляра на реките Морава и Вардар на запад. Траките са правоприемници на културата на народа, оставил своя подпис чрез варненското и хотовско злато, плочките от Градешница и Кърджали, печата от Караново. И сякаш като доказателство за унаследеното майсторство на траките да обработват злато, десетилетия след откритията във Варна и Хотница, археологът Мартин Христов намира в района на село Дъбене друго съкровище. Находката е датирана от 3-то хилядолетие преди Христа. Златният кинжал, бронзовият нож, сребърната кутия и десетките хиляди златни маниста говорят за безспорния талант на древните майстори, което кара още веднъж учените да преосмислят най-ранната история на европейския континент. А именно, нашите праотци са част от критско-микенско-тракийската култура. Разбираме, че траките не просто са имали контакт с микенската култура, създавали се я. Безспорно доказателство за това е и откритият край град Плевен Вълчитрънски обреден сервиз. Вълчитрънският обреден сервиз се съхранява в Българския национален археологически институт в музей, разположен в центъра на София. Сервизът е изработен от чисто злато и е с тегло 12 кг и половина. Създадено между 15-14 век преди Христа, Вълчитрънското съкровище е най-голямото съкровище от микенската епоха в света. Освен това, трябва да подчертаем, че тракийските предания лежат в основата на старогръцката митология и много от боговете и героите в нея са с тракийски произход. Седемте музи, Аполон, богът на войната Арес, богът на подземното царство Хадес и жена му Персефона и други. Всъщност, името Траки е местно название, приспособено към старогръцки език, чийто произход все още не може да се приеме за категоричен.
Според едно от тълкованията, то се свързва с Троя, трояни и племето Травси, което обитавало долното течение на днешната река Марица и източните Родопи. Според Херодот, травсите имали обичай. При раждане и при смърт постъпват така. Като сядат около новородения, роднините го оплакват. Колко много злини трябва да претърпи, като се е родил вече. И изброяват всички човешки страдания. А умрелият заравят в земята, веселейки се, и зарадвани нареждат от колко злини се е отървал, като отива при пълно щастие. Според друго тълкование, названието Траки е в смисъл на смел и храбър, интерпретирано от гърците свободно, като див, необуздан. Ето за какви диви тракийски обичаи пише Еврипид в пиесата си Андромаха. Един мъж се свързва с много жени и поред леглото им дава. Древните автори говорят и за друг, добър и носещ щастие обичай – подаръците. При траките нищо не може да се извърши без подаръци. Подаръците притежават лична и опасна духовна сила, предполагат взаимност и дори задължават. Да откажеш да вземеш, както и да дадеш, е равносилно на това да се откажеш от отношенията в общността. И поради тази причина, всеки нов собственик не толкова се старае да задържи даровете за себе си, а на свой ред се стреми да ги предостави другиму. Най-важното е, че в основата на взаимното даряване лежи увереността, че заедно с даденото у получаващият преминават определени части от щастието и от успеха на дарителя и извършва се своеобразно приобщение към личността му. Особена сила и символ се влагат в така наречените царски дарове, най-блестящият пример от които е панагюрското златно съкровище. Панагюрското съкровище не е само злато. Този разкошен сервиз във всички случаи е бил използван за някакви ритуални цели. Напоследък съм все по-склонен да вярвам, че той е служил за посвещение в мистерията на кабирите, на великите богове на остров Самотраки. Какво е обещавала мистерията? Обещавала е по всяка вероятност безсмъртие, обещавала е щастлив живот след смъртта. Амфората Ритон вероятно е била използвана в ритуалите по побратимяване. Двамата владетели са слагали фиалите си по двата отвора на дъното, пиели на здравица, смесена с кръвта им, и по този начин се създавала социална връзка, много по-здрава от всякаква кръвна роднинска връзка. От друга страна, двата отвора на амфората на дъното са оформени като глави на негри. По същия начин, с глави на негри, е покрита и голямата златна фиала, една от най-големите фиали в древния свят. Но ние не трябва да забравяме, че кабирите били смятани за черни, така че черните кабири, етиопите, са представители на златното време, те са най-близко до боговете. Най-значимото писмено свидетелство за масовите вярвания, изразявани чрез Дионисиевите вакханалии, ни предоставя не друг, а великият Еврипид в трагедията Вакханки.
разпуснаха коси върху плещите си. Пристегнаха небридите разхлабени и пъстрите си кожи опасаха с змии. Те пък лижеха страните им. А новите родилки бяха с пълна гръд. Оставили децата си, те грабваха в ръце сърнета и невръстни хищници, Вълчета, и ги с бяло мляко кърмеха. Една удари канарата с тирса си и мигом рупна чиста влага изворна, а друга блъсна жезела си назими и Бог на нея прати струи винени. В добата оречена те вдъхновено тирсове замахаха и дружно от Диониса завикаха синът на Зевса. Планината, дивечът се разбесняха. Всичко бе в движение. Тогава безоръжни те нападнаха пасещите в моравата добичета. Ребра, копита биваха запращани насам натам. От късове, увиснали поклони елхови, кърви капеха. А дръзки преди миг бодливи бикове се просваха. Те валяха безпомощни тела под хиляди ръце девически. Древните автори свързват ранната тракийска религиозност с култа към Дионис. Името на Бога има тракийски съставки и означава син на небесния Бог. Според Аристофан и Диодор, Дионис влиза в Елада от север, от тракийските планини. Траките са краят на една епоха в човешкото развитие. рационалният свят на елените и цинизмът на римляните са изтрили спомените за един различен свят на писмени знаци, окултно злато, загадъчни храмове, приказни гробници, лечители и конници, царе и богове. Обвити в легенди и обяснявани чрез научни пристрастия, следите на траките вече не просто вдъхновяват, а предизвикват новите изследователи на човешката история. Изучаването им днес е необходимо повече от всякога, защото сега, когато очите ни са уморени от взиране в безкрайния космос, в търсене на края на човешката самота, когато ушите ни са заглъхнали от вслушване в безмълвието на природата, молеща за спасение, и когато умът ни е изтръпнал от мисли за безнадежност, частица от нас знае, че само намирайки истинското си минало, ще получим сили да спасим света и себе си. Те са траките. Те са не само наше минало, но и част от цялата съвременна европейска цивилизация. Те са, представя достойните и успели българи, наследници на траките. Активирайте Subscribe, за да знаете кои са. Всяка седмица ще ви представяме един от тях. Любов и светлина от всички нас до всички вас.